before. Master, днес ще чуете защо сме в играле. Ще ви обясня защо. Защото ще играем Survival Games. Така, ще започнем да копаем дърво. Винаги така се започва в принцип. Обаче най-много ми бъгват. Името ми е малко... различно от това в YouTube. Защото не кефи много повече. Защото не иначе и в YouTube може да пиша така както съм в Minecraft. Въпреки че не знам. Но иначе Minecraft Survival ми е много добре отляво не съм бил. В Minecraft ми се бъгване. И поставим дърво, което е първата стъпка в принцип на оцеляването. Да си направим дърво. Това е първата стъпка, която... първа е крафтинг тейбъл. Аре, хора, виждате ли как ми се бъгва телефона? Оле, мале, ето как слушате черен екран. Черен екран, мразя този бъг. Да пусне. Окей, мина много време и загубихме вече времето много за survival. Така че ще бъде бърз survival, нещо от този род. Така. Добре, първо ще си направим кирка и една лопата. Не ще се спати. И ще вземем камък. Трябва да намаля малко. Сигурно. Много силно се чува. Да, много силно се е чувало. Ще ни трябва няколко не по-малко от 100, не толкова сколкото в момента има, максимум 9 или 16, някъде там. В момента не правя, но в момента правя най-тъпото нещо на света. Ама в момента купая на друга страна. Мога да съм толкова тъп, не мога да разбера. Ако искате серверът ми постоянно да е пуснат, трябва да има кредити. Ако можете да споделите малко, ще е отлично. И да помоля за събовете и за абонатите, защото това по принцип. Добре, видим сега какво може да направим. Може да направим един меч, кирка и брата. Да. Имаме и запечка. Лично. Окей. Така, сега не знам какво да правим. В принцип това е survival и не знам какво да направя. Много ми лаги нещо, като снимам на Minecraft и това ми бъгва екран, значи като не снимам ми бъгва. Ма не би трябвало да не бъгва по принцип. Survival в момента не е много скучен. Обаче разбрах, че като играеш Minecraft и правиш Survival, така събираш повече абонати, така че мисля да играя Survival, за да видя дали ще получа по-точно абонати. Въпреки че се съмнявам. Защото те повечето не искат да играят Survival. И вие си мисля, че играят повече минигеймс и в такива мултиплеери играят Minecraft. Вместо да снимат на Minecraft Survival, си правят някакви там сервери в мултиплеера и си играят там с други хора. Като то в принцип няма нищо лошо, де.
да играеш с други хора. Това е направено това приложение. Въпреки, че в момента ми е много скучно, ама аз на Peaceful съм взел. Аз на Peaceful съм. Ако съм не на нормал съм, ще пусна на Easy, защото... Не знам колко ще е дълъг клипа. Някъде около 5 или 6 минути, защото за интрото ми малко време отнема закачването на самия клип. Не знам. Трябва. Как лаги хора, на клипа ако лаги съжалявам, обаче тук ми лаги много. Хайде. Колко дърво има? Не пуша. Окей, това ще ми се даде за survival. Само да направя нещо... Не, това ще. Виждаме хора, дано ви е харесал този survival. Ако ви е харесал, пишете в коментарите и се абонирайте за моя канал. Ще има, в линка ще има и описание за други канали, които искам да се абонирате за тях. И довиждане! Beautiful.